Няма да правим интро, брат, това не сме яки за интро. Това е Big Booty Латина България. Хора, чато го няма, понеже навлезе в порно индустрията и... Още не може да ходи след като Джони заболя кара му вкара нещо. Кой чакаш, брат? Кой чакаш? Гледам интрото, бе, мангал. Бе, аз държа ли фенер на твоя екран? Не. Виждам един Asylum Patient. Че обича се. Оп, мерих. Да се видиш. Хаксо. Нямаш си не гледа това как изглежда на моя екран, брат. О! Знае кой намери лоби Кира и кой е безполезен смешник. Ходим никога отвори, бе. Маля тук какво ще тичаме. Това ще бе някакъв гранита, ще бе. Да. Това ще бе, аз мене. О, майка ти депа! Стана. Пак ме джъмпскарна, братле. Пагам фюза. Майко мила! Няма нищо. Брат, буквално беше така и ме джигъл пикоче. Добре ме изчакам. Аз просто го направих. Добре ме изчакам. Добре, почваме с Word 1, братле. Това е Word 4. О, nevermind. Това е... Имаме експириенса за това. Screwdriver. Добре. What the fuck? Close that. Close that motherfucker, bro. Close that. Close that motherfucker, bro. Имаме Word 3. Стига, бе, брат, мога ли, бе? Отвори вента. Сажа. Ела с мене. Искам да видя какво има. Стана веган. Кой е това нещо? Та маначка... За Инстаграма как питаме какво има? За Инстаграма първо, брат, по-ще питаш го. Не знае. Това не беше яко, брат. Да, дай да продължим натам. Какво стана, бе? Нещо не видях. Ти ли го отвори? Не. Той го отворих също. What the fuck е това? Ranking my stash in my chopper, she finna get wicked. If I slip up, then I'ma die, but I won't be a victim. Cut my house arrest bracelet off, them people out there get me. I told Montana I ain't going back to rouse attention. I don't give a damn about what they doing, this my fucking city. Sending shots on Instagram, telling me to kill you. Nigga said, what about TBG? I don't owe them a penny. Brand Майко. Мамка му. Това е психопата. Не е вярно. Като го събудим, да не знаеш, че май почва да ни чели след май. Не, той е добър човек, той е за ЦСК. Оп. Какво направи това? О, не. Това е като някакво дублирано аниме, бе, момче. Какво е това? И да мисля, че някой психопат говори така.
Айде го на somewhere. Какво правим сега? Той води като инвалид. О май год. Сашо, бягай. Колко бързо ходи? Бърси. Пази гърба, Сашо. Какво означава спейс, бе? А, разбрах. Сашо. Опиче, глухи срам. Няма значение, да няма. Идвай тука. Не, бе. Yo, what's up? Сашо. Наляво. Къде Сашо? Та вдясно е. Е тука. Тука. Дай, 6 бати, сещи. Аре, гледай попидва. На тука и надясно. Това обаче. Дай, Сашо. О май год, то ни остави. Това става много колко. Къде? Са пак надясно. Пане? Са пак дясно и са тук май вляво. Да. What the fuck? О май год. I don't give a damn about what they doing. This my fucking city.